Това е Живко, както всички знаем. Днес имаме едно предизвикателство за него. Ако направи 100 лицеви опори за 10 минути, получава 50 лева. Съгласен? Кой бяха от 50 лева? Да. Ако не, ще имаш отличителна награда и на бира. Готов? Да видим. Когато кажеш, пускам. Давай. Давай. Почивка. Почивка. Че пак 20 не е малко. Защото да, аз сега ще умаля. Ще ти да компресията. Няма да ставаш нищо. Талон безплата, не сега, че тренираш ми, се е плаща на всичко отгоре. Днеска принцип е почивен дел. Не сега. Станаха 30. Още 40. Бръчката си за надолу не мога да разбера. Нищо, аз те си ги бре. Аз съм готов. Но още 70. Още 70. Чипс. Все? Сигурно се. Гейте, още толкова си имам. 7 минути, 25 секунди. Няма страшно, всичко е това. Не се поява и се сложи. Така какви да покажат на дъхът малко. Дише? Колко време има? Много, 6-7 минути. 7 минути още. Да. Понеделник правя гърди. Не, вторник. Нищо е ти безплатни гърди. Платени гърди, платени. Платени, да първо да ме дават пари, че тренирам. Сега да ги аз съм дал. Зато. Трудничко се, въпреки че съм тренирал, но все пак не е лесно. Още малко. 30. Brothers my guys, know that we fly, know that they ride or die. I keep boys by my side, CJ Ike, never gotta roll with ice. Generations caught up, look how things will switch. People they're quick, now they wanna move at the bit. Почва да се чува много пъшкари. Още малко, само 20. Как е времето? 5 минути. За 5 минути 80. Значи мога да направя още 80. За още другите 5 минути. Сигурен? Да дигнем ли? Залога. Няма да мога. Мога да починиш през спокойно 3 минути, за да направиш още 10. Много време ти дадах, знаех. Ти определяш правилата. Нищо, другото предизвикателство ще е по-интересно. По-трудно. Последни 10. Може да правиш по една на 10 секунди.
4 минути остават. За 6 минути 100 лице опори. Значи аз предлагам всеки ден да правиш по 100 лице опори за 10 минути и станеш и бах ти... Стана най-понеда. Ето 50 лева. Мерси. За още 50 лева, парите лице и опори. Да. Спорта е здраве. И се абонирайте.